Коста хора, аз съм Казиплей, а тук съм с Gaming Boy, Jumplay. Малко дълго име. Еми да, ама... И днес ще минаваме Jump, Който е много лесен. който преди сме минавали. Моля се. Усещам, че ще има доста Rage Quit, защото никога не съм го минал и е доста тролващ. Аз съм го минала, ама не целя. Виж къде стигнах, виж. Виж къде стигнах до това дърво. Виждаш ли? Ти всеки път стигаш до него. Майна. Имам хакове, нека се. Вой, докъде стигна? Майко, мане. Аз ги издухах всичките. Писах на админа, че си хакер. Добре. Вой, виж докъде стигна, бе. Къде си? Виж? Майко. Гледай сега, заради тези. Не, да. Ей, това го мина. Rage Quit. Тук можем ли да се тъпаме? Не, толкова беше така. Един да отиде до края, всички ще да се тъпаят при него. Да, и да спечелят всички Warp Event 3. Ей, ела до мен, чакам да. Може да минеш и това, нали? Сериозно ли? Забави ме е това, бе. Ма ти за какво само с Space го цъкна? Цъкам Control и Space. Еми да. И тогава ще казваш защо само Space цъкна. Защото ми се видя, че това цъкна само Space. Да, ти да не ми гледаш клавиатурата. Няма видях, защото беше малък лъм. Давай. Аз и сега ще дойда до теб, само че ме чакай някъде. Сега. Бедничка. Щеш да го минеш на спринт. Не, гледай, сега на спринт. Чай. Бел. Ей, това много ма твари, човек. Кое? Ей, това тук. Да, аз те виждам точно така. Аре, чай да се нагласа. Хора, скоро ще има епизоди на CSGO. Да, това е вярно. Добре, мигна го. А не. Виж да къде е стигнала. Сериозно. Ай на друг джъмп. Я искам да гледам на Warp. Общо ние ще минаваме ларповете без да са включени. Те, които не работят като не са включени, няма да ги минаваме, защото има доста такива в този сервер. Ела на Warp Event 8. Там има един джъмп и то много лесен. Да, хора, аз това вече съм го минал. И аз. И знам пътя откъде на къде. Няма да... Миналия път имаше едно тролващо, което беше да минеш по един път и като минеш си объркал пътя. Не, аз мога и от тук да мина. Ти къде си? В началото.
Панч, в дата не дей да се връщаш, ми пиши Warp Event 8. Да, ама... Дали ще го мина? Аз сега ще го мина. Телки! Сега ще го мина на спринт. И аз така ще пробвам. Добре, защо точно тук има прайшне? До там ли, Точно истинското. до Точно. там ли стигне? Да. Смяташ на спринт. Голям съм, Телки. Виждаш къде стигна? Не те виждам толкова далече, че вече не те виждам. Той почти ще го мина. Шит, виж къде падна. Видях. Тя да стъпава при теб, че... Кой има? Не става. Сега ще дойда до теб на спринт. Чай да знаем. Аз ще изчакам. Днешният клип ще са общо взето Warp Event. Пак се опитам. Опа. Чай на нещо друго. Искам да игра на Warp Event 10 тъпо. Хора, нов рекорд. Ела на Warp Event 11. Кой има? Ела да виж. Окей. Аз пак. Това много го обичам. Какво? Кое? Джумп с предизвикателствата. На кой евент? Warp Event 9. Той е затворен, май. Не е затворен. Аз съм вече там. Да. След малко мога да ходим на... Още не съм дошъл и вече съм зад теб. Аз тук знам къде се излиза. Той има много такива деца излизали. Знам. То аз вече излязох. Виж момент къде съм. Да, ти вече учи на финала, аз още съм на лабиринта. Какво? Не, няма да стане така. Накрая има лава, пък аз се минах Улда. Аз печеля евента Улда. Днеска от 8 ще има евенти, ако го мина. Сигурно ще пак съм първи. Колко забравих да направя едно нещо. Да се 15 минути.
Кажи ми как дойдеш. О, Харби, младежче. Прати път. Само да не падне в лавата. Кажи ми къде е лавата. Както виждаш. Не виждам. Не, сега ще видиш. За какво си толкова забавен? Защото съм в пажина. Ама бъди с контрол, бе. С контрол съм. И си толкова забавен. Да. Аз бях по-бърз с контрол. Аха. Да, знаеш как се виждаш картофлив? Аз ти казвам. Виж финала на нагоре. Гледай нагоре и финала. Аз съм стигнал тази лента. Аз печеля. Уда. Тръпни се. Уда. Опи. Ха-ха. Хи-хи-хи. Уда. О, не. Аз съм главният човек. Да. Вай. Я чакай. Чакай да си изхвърля нещо. Ще ти пусна 3 пържоли в чест на робъци. И аз дръпни, искам да се опитам нещо. Махни се. Чакай. Аре бе, махни се от тата ми. Не, стани бе, бък. Тъпия бък не става. Дали съм огненият човек, аз горя. Ко? Законно Горя, ли? нищо не ми става. Я чакай да скоча. Горя и нищо не ми става. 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 Знаеш защо? Да. Защото бронята ти е със защита. Аз съм дявола. Тръпни се от лицето ми. Снимам на F5. Чакай на F5. Да. И чао хора, чао от нас. Не, аз не свършваме, само да се видя как изглеждам. Чао хора, това е у нас.